Пия си кафето заедно с вас и ви разказвам за Сардиния. Защо? Защото миналата седмица бяхме там и ако желаете да научите малко повече за острова или ви предстои пътуване до там, това видео може да ви е полезно и интересно. Иначе го записвам главно за роднините и приятелите ми, които да го гледат. Надявам се да не е много шумно, защото точно зад мен ето тук строят една нова сграда, така че в момента има строителна дейност там, но се надявам микрофоните да вършат отлична работа и да не чувате този страничен шум. Между другото, направих си го с новите вкусове на Якобс, които са концентрат кафе. Даже не е нужно да си правя кафе, за да имам подобен тип ледено лате, фрапе или както искате го наречете. Добро е, сега да започваме. Защо избрахме Сардиния всъщност? Миналата година с приятелят ми избирахме за лятната ни дестинация това да бъде Бари. Така разгледахме грачета като Монополи, като самото Бари и дори Матера, която страшно много ми хареса. И тази година се чудихме между Тропея и между Сардиния. Решихме да бъде Сардиния, за да бъде нещо малко по-различно, което не сме виждали. И Сардиния е различна не само защото е остров, но е различна и защото има доста каталунско влияние или още казано испанско. И това се дължи на факта, че преди около 700 години каталунците превземат Алгеро и селват част от италианското население и на негово място идват каталунци. И в момента част от хората там все още говорят така нареченият каталунски език или поне има някакви диалекти, които са останали. Има табели по улиците, които са на двата езика, на каталунски и на италиански и със сигурност тази част на Италия се усеща доста по-различно от другите части, в които съм била. Хората са по-здържани, не са толкова шумни и отворени като континенталната част от Италия. Може и на мен просто такова впечатление да ми е направило и аз да съм попаднала на такива хора, но наистина ми се струваше, че не са си баш италианци, без да искам да ги обиждам, разбира се. Наехме си кола от Сицили Байкар, като с това се зае моят приятел. Единственото притеснение, което имаше за Сицили Байкар, беше това, че беше прочел някъде отзиви или гледал, нямам идея, че се чака доста повече време, отколкото на другите компании за наемане на коли и че често има дълги опашки. Това да не ви плаши. При нас в 10 часа сутринта, като ние предварително си бяхме булкнали кола, че искаме да си я вземем на следващия ден, нали, направете го и вие това, доста по-лесно става. Имаше едно семейство и една жена, които чакаха и на нас ни се наложи да изчакаме не повече от 10-15 минутки, което е напълно нормално. Ните си ги бяхме разделили, така че да отделим един ден задължително на пещерата на Нептун и някакви плажове нагоре от Алгеро, един ден, който да разгледаме Боса и някакви плажове надолу от Алгеро и един ден, който се чудихме какво да правим, честно казано, и един ден на самият Алгеро. Нещо, което ме изненада в Алгеро, беше наистина колко е малък града. Ние му отделихме един ден, като апартаментът ни беше, не мога да кажа на стратегическо място, но в последствие се оказа доста стратегическо, защото гледайки го на картата, първоначално ми се стори малко далече от техният исторически център. Но всичко там е супер близо, така че беше на 5-10 минутки пеша, което за нас не е проблем. И нещо много хубаво, което се оказа, че има до апартамента ни, е огромен паркинг, който използвахме всяка вечер, за да си оставим колата, защото паркирането там е не особено лесно. И нещо, което трябва да знаете, ще ви оставя тук някъде локацията на самият апартамент и как се казва самият апартамент, е, че когато паркирате в Алгеро, има платени зони, има и безплатни зони. На нашият паркинг имаше и двете едновременно, което беше много странно, защото половината места бяха платени, другата половина бяха безплатни. Когато линиите са бели, паркингът е безплатен. Когато линиите са сини, паркингът е платен. Не е скъпо, има си приложение, което се тегли и можете да си платите онлайн, можете да си платите и с автомати на самият паркинг, но да знаете, че е денонощно платен, няма синя зона, която просто приключва в 8 часа вечерта и на сутринта трябва да си пуснеш СМС. Едната вечер ни се наложи да си оставим колата в синята зона и се оказа, че работи денонощно. Така че внимавайте с това, за да не останете просто без кола или с някоя глоба. Хубавият им плаж не е точно централният плаж на Алгеро. Ние вървяхме 40 минутки до него. Има и градски транспорт, но не се надявайте много. Това беше и причината ние всъщност да си наемем кола, защото когато бяхме в Бари и в Монополи, си наехме кола главно заради зоосафарито на Бари, но причината беше по-различна и тя е това, че нямаш толкова хубав транспорт като влаковете в континенталната част на Италия, а автобусите
Я дойдат, я не. Беше положението. Включително ние си изтървахме един автобус, който ходи до летището, за да си наймем колата. Така че внимавайте с това. Много хубаво, което имаше в апартамента ни. И аз изобщо не го бях търсила първоначално, но се оказа супер, че го има. Е чадър. Ето такъв плажен, за да можем да си ходим на свободни зони и ни свърши чудесна работа. Използвахме си го всеки един ден. И имахме и рогозки. Това са тези неща, които изглеждат като дървени, които си слагаш под хавлията с цел да не си директно на самият пясък, да не ти се пълни хавлията с пясък. Мисля, че това са им предназначенията, поне аз за други не се сещам. Но на някои плажове всъщност е задължително да се използва под хавлията и се прави с цел те да опазват плажовете, природата и най-вече дюните си, защото слагайки си хавлия директно на плажа, ти можеш, тръгвайки си от плажа, да си вземеш пясък. Нали знаете как по хавлията, когато е мокра, особено залепва пясък. И ти колкото и да го тръскаш, той просто не пада. Затова с цел ти да не им изнасяш пясъка, там между другото също не взимайте мидички и камъчета и пясък, поне така четох на няколко места, аз не съм го направила. Така колкото и да си тръскаш хавлията, не винаги пясъкът ти пада напълно от нея. Затова с цел просто да не взимаш пясък от плажа, са измислили това правило на някои плажове. Разбира се, не на всички, на най-популярните им плажове, които са защитени. За Алгеро последно мога да ви препоръчам няколко местенца за хапване, да знаете, че там рядко ще намерите традиционната италианска кухня. Там повечето паста е с морски дарове и просто съжалявам, ако не сте от любителите на морската храна, защото там ще ви е много трудно да си избирате какво да хапвате. Някъде ето тук мога да ви оставя къде хапвахме ние. Също така, близо до апартамента ни имаше едни пици, които работят така до по-късно. Те бяха доста добри и много ми хареса, ако някой от вас просто отиде до там, си вземете задължително пицата, която е с патладжан. Тя е с парченца патладжан, които са пържени, панирани, нямам никаква идея какви са, но е много вкусна. Втория ден решихме след Алгеро да разгледаме пещерата на Нептун. Правихме си резервация от предния ден, като единствената свободна група беше към 2 часа, така че просто си купихме билети за нея. Всъщност, има 2 начина да стигнете до пещерата на Нептун. Единият е с стълби, понеже пещерата се пада в ниското. Единият вариант е да слезете по тези стълби, да видите пещерата и след това да се върнете нагоре. Стъпалата са 654, ние избрахме този вариант. Вторият вариант е да отидете с лодка до там, да слезете до пещерата и след това да се върнете с лодка. Но ако си мислите, че това е по-безопасният вариант, на мен просто ми стана лошо, когато видях по какво мостче слизат и се качват тези хора, за да стигнат до пещерата. Така че ако ви е страх от високо и си мислите, че лодката е по-добрият вариант, според мен не е. Просто според мен наистина не е. Всъщност ние не влязохме в 2 часа, това е другото нещо. Ние влязохме с групата в 3. Защо? Защото ти си купуваш билет, обаче на касата разбрахме, че ти си купуваш билет. Ако часът на билета ти е 2 часа, то означава, че 2 часа трябва да си долу в самата пещера, а не 2 часа да си горе. Което е много странно, защото реално горе ти сканират билета и горе те пускат. Но това си някакви техни правила, които аз така и не разбрах. Просто успяха да ни пуснат със следващата група без проблеми. Ние си изчакахме, но ако си купите билет за 2 часа, просто бъдете половин час по-рано там, за да могат да ви пуснат с вашата група и да не трябва да чакате следващата група, както направихме ние. Ако сте с кола, можете да паркирате долу на паркинг или по пътя има местенца, на които може да паркирате, но не винаги като тип отбивки. Ние си намерихме една отбивка, която беше на около 10 минутки пеш от самият вход. Ако паркирате долу на паркинга, има автобусче, което ви взима и ви качва догоре и след това пак ви сваля додолу. Така че то си върти постоянно без проблем. Горе има тоалетна, има място, от което можете да си купите вода. Ние бяхме с една малка бутилка вода. Може би ако това нещо трябва да го вървя втори път в тези часове, ще си взема 2 малки бутилки с вода за 2 човека, защото наистина си беше топло, изморяващо. И аз, качвайки се по тези стълби вече нагоре, просто исках вода, бях цялата червена и ми беше много зле, наистина. Колкото беше красиво долу, толкова ми беше трудно и по тези стълби нагоре. Мисля, че жегата беше основната причина за това мое измаряне и за това, че аз просто бях цялата като домат. И исках да намерим възможно най-близкият плаж и да се изкъпя просто.
А долу пещерата е красива, за високите хора, като моя приятел, да знаете, че освен стълби в самата пещера, има и доста ниски места, на които можете да си ударите главата. Малко по-трудно е заминаване през тях, но не е нищо страшно. Единственото неприятно в тази пещера е, че когато ние пристигнахме нашата група, която ни пуснаха отгоре, в този момент пуснаха и група, която е с корабче. И ние изведнъж станахме две групи в самата пещера и всеки върви един зад друг, вървим в колонка и няма много възможност да спреш, да се погледаш малко повече, да видиш колко е красива самата пещера отвътре, защото тя наистина е доста красива и голяма. И вътре просто си минава много бързо цялата ти разходка, именно заради това. Иначе е много красива наистина. След това, както ви казах, нямах търпение просто да отида и да се изкъпя някъде на някой плаж и да спре да ми е толкова зле. Така че имах много плажове, които бях запазила на картата си, но отворих просто случайен плаж и решихме да отидем на него. Имаше платена, имаше и безплатна зона. Между другото, там много плажове имат и платена, и безплатна, така че не се притеснявайте. Дори да видите някакви чардъри, обикновено някакви метри след тях, има и безплатна зона, която може да си използвате. Включително в Алгеро, включително и на по-малките плажове. Така че ако имате чадър или пък отседнете на място, на което в Airbnb-то има чадър, просто си използвайте безплатната зона. Но спряхме си ние колата, видяхме, че има паркинг и той беше пълен, но буквално няколко крачки след него имаше много спрени коли, като продължение на самият паркинг, но от другата страна. Решихме да спрем там и имахме вървене, може би 10 минутки вървяхме пеша до самият плаж. Тоест, това не беше паркинг, който е толкова близо до плажа или пък е върху някакви дюни. Та спряхме ние и отидохме на плажа. На плажа имаше дори сърф училище. Имаше и човек, който плете гривнички на самият плаж. Може да плащате почти навсякъде с карта там. Дори тези гривнички можехме да си ги купим с карта на плажа. При което ние нямахме кеш и попитахме човека така с очакване, че ще ни каже, че не можем да си купим гривничките с карта и няма посттерминал очевидно на плажа, но той беше като да, разбира се, че има смисъл. Защо за въпрос дали имаме посттерминал и дали може да платите с карта. Така че боравят с карти, не се притеснявайте, просто вземете си някакъв кеш, колкото да имате, но на всяко място просто, което отидете, ако предпочитате да плащате с карта, питайте, имат някъде скрити посттерминали, повечето от тях. Ням. Да, продължаваме. Плажът беше много красив. Аз си представям, че така изглежда Хавай, без да съм била в Хавай. Наистина много ни хареса. Имаше си вълнички, имаше си много голяма зона за плажуване. И знаете ли какво? Събрахме си багажа, тръгнахме да се прибираме. И познайте какво имахме на колата си. Имахме глоба. Глоба от 200 евро за неправилно паркиране. 200 евро за неправилно паркиране. И то даже не беше просто неправилно паркиране. Защо ви казах колко далече беше паркинга от плажа? Цялата глоба беше на италиански и аз я превеждам и пише, че сме спряли върху някаква защитена тяхна площ, като дюни, като пясък, като гора. Разбира се, можем да обжалваме до кмета на община Сасари, ако искаме. Даже не знам къде мога да обжалвам. Има един огромен QR код, който като сканираш, нищо не ти излиза. Даже не знаем къде да си платим глобата. И най-смешното беше, че имаше една баба и един дядо, които минаха през този момент до нас с колата си, погледнаха ни глобата. Те говорят италиански, ние не говорим италиански, ние говорим английски, те не говорят английски. Но се разбрахме някакси. Дядото ни направи някакви символи, просто да я пуснем на земята и да се направим, че тя е паднала, че не сме я виждали никога. Но след малко писане с чата, разбрах, че те най-вероятно вече са изпратили към Сицили Байкар това, че ние сме глобени, защото все пак това е тяхна кола и много бързо може да се разбере, че всъщност това е наета кола, не си е наша, така че те вече най-вероятно са запознати с нашата глоба и само чакат да ни дръпнат пари от картата. Как ще го направят? Ами всъщност, за да си наймеш кола там, ти трябва кредитна карта, не дебитна, така че те могат да си теглят от нея. Ако има някакъв проблем с колата, не е нужно да имаш парите вътре в картата, като при дебитната, така че вярвам, че и за глобата ще успеят да го направят. Тук някъде ще ви сложа как всъщност изглеждаше този паркинг и как
Дори от Google Maps видях, че първо, че няма табела, че не е позволено да се спира. Не, че това ни оправдава, разбира се, в никакъв случай, само казвам. И второ, че във всяка една година назад, когато се връщам, там има паркирани коли. Така че да, не бяхме единствените глобени. До нас също имаше коли, на които бяха сложени така под чистачките едни приятни, като касови бележки, така че да, внимавайте къде спирате. Вместо с магнитче се върнахме с една глоба, която аз мисля да сложа на хладилника ни като магнитче или в рамка да я сложа, за да може така да ни напомня, че сме били в Сърдиния. Следващото място, за което ви разказвам, стига толкова за глобата ни, беше Боса. А на Боса също отделихме един ден. Мислихме, че ще ни отнеме доста повече време, но кръчето може да се разгледа за половин ден. Боса, като тръгнете от Алгеро надолу, не е много далеч, но си отделете малко повече време, за да стигнете до него от това, което ви пише на картата, защото самият път от Алгеро до Боса си е нещо като тяхната атракция. Защото е много красив, наистина много живописен път, в който има много отбивки, на които можете да спрете, да се снимате, да разгледате. Просто невероятно се вижда. По ето този начин така се изписва самият път и можете да си го намерите като отбелязан на картата, за да карате по него. Има много малки улички в Боса. Мен тези градове наистина много ме привличат, както и Матера, както и Боса. Имам някакъв афинитет към малките улички и супер миниатюрни врати и стълбища, колкото и да ми е трудно да ги изкачвам на моменти, особено в жегите. Искахме да обядваме в едно много приятно местенце за хапване там, но беше затворено поради някаква техническа неизправност, която така и не разбрахме каква е, но ще ви оставя да го видите тук. Не сме хапвали в него, но беше първият ни вариант за обяд. В крайна сметка обядвахме ето тук. Хареса ни, така че това е изпробвано. Първото не е изпробвано, но пък много ми се искаше да го изпробваме. До самата крепост горе не сме се качвали, просто защото си казахме, че Боса и нейните малки улички не стигат. Между другото, там ще забележите, че вратите им са високи колкото мен. И знам, че не знаете колко съм висока аз, но аз съм сравнително нисък човек, 1,57 м съм и вратите там са много малки. Впоследствие разбрах, че това, освен че населението им генерално е по-ниско на самият остров, се случва и с две основни цели. Първо, самата конструкция на сградите там да е по-силна, т.е. носещите стени да не поддадат, когато вратата ти е по-голяма, а да има по-голяма част стена. Ако това make sense, супер! А втората по-логична причина е да не влиза толкова топлина, да не пече толкова слънце в самата къща и понеже там са наистина топли райони, просто да могат да се опазят повече от навлизането на топлина. Което ми звучи много логична причина вратите им да са мънички и прозорчетата също. След Боса отново отидохме на плаж, като този път влязохме в един плаж, който се води къмпинг. То е като тръгнете от Боса по пътя към Алгеро. Плащате си, има както каравани, така можете да си влезете и с кола, можете и пеша, има си просто различни такси. Това всъщност беше единственият така официален платен плаж, на който бяхме. Предният платен плаж, който ни излезе 200 евро, уж беше безплатен. Но за този с колата и нас двамата ни взеха 5 евро, като си влизаш и просто си седиш колкото искаш. Имаше зона, в която имаше каравани, имаше си малки плащета, там беше по-скалисто. Ние предварително си бяхме взели обувки за такива, бяхме си взели аква обувки, така че нас не ни притесняваше. Имаше и малка плажна зона, но беше най-спокойният плаж като закрит, като плаж без вълни. И последния ден много се колебаехме дали да отидем на още някой интересен плаж. На самият остров има много плажове, които попадат в класации. Плажове, които можете да си резервирате от предния ден. Такива, които задължително трябва да видите и са във всеки един TikTok, който ще отворите за Сърдиня. Но истината е, че и двамата с приятеля ми заключихме, че нямаме нужда от това, защото видяхме достатъчно красиви плажове и има едно място, което ни е така сравнително близичко и можем да тръгнем натам. Това си го решихме в последния момент, не ни беше в графика, но решихме да отидем до Корсика.
Това е остров, който се намира на север от Сардиния и за да се стигне до него, трябва да се стигне първо от Алгеро до Санта Тереза, което е 2 часа с кола. След това от Санта Тереза се хваща ферибот, който е 50-60 минути до Бонифацо, който всъщност е и най-близкият град, нали, като тръгнете от Сардиния нагоре. Най-популярното име, с което обикновено се свързва този остров, е именно Наполеон, защото той е роден на самият остров, не в Бонифацо, роден е в столицата Аячо, ако не се лъжа. По-късно е заточен на един друг близък остров, който е след Корсика и Елба, може би. Мисля, че нещо такова беше. Още по-интересно е, че той не е италиански остров, това е френска територия. И всъщност те не са далече двата острова един от друг, делят ги 12 км в най-късата си част, но понеже е по вода, съответно се стига по-бавно. Лятото вървят 2 линии. Ако ще ходите до там, задължително си прегледайте фериботите, които можете да хванете. Има ги онлайн, има ги и на касите, когато отидете да си купувате билети, защото не са толкова начесто, нали? Има си няколко през деня, които можете да си хванете, но не е като да има на всеки кръгъл час, например, ферибот. Бонифацио е много красив град и на мен отново много ми хареса. Малко е тежък, ако трябва да съм честна, за вървене, като всеки един град с наклон и с по-малки улички, особено в жегите. Защото самият град е построен върху 70-метрови варовикови скали. И когато спрете с самият ферибот долу на пристанището, първото нещо, което ще видите след това, че има много красиви яхти и че някакси се усеща по-луксозно от Алгеро, е това, че трябва да се изкачвате до самият град. Има си доста нагорнище, все пак тези 70-метрови скали така не се изкачват тук така, но след като този период премина, градът е много красив. Най-голямо впечатление там и нещо, което просто се спирах и ахах всеки един момент, в който ги видя, с стълбичките, по които хората стигат до домовете си. Защото ти виждаш една входна врата с стълбички нагоре, но когато тръгнеш да гледаш навътре, всъщност виждаш как, за да стигнат до входните си врати, хората имат няколко метра стълби нагоре, които трябва да изкачат, за да си влязат само в къщите. И аз просто спирам и яхкам и съм като наистина ли всеки път, в който аз се прибирам или излизам, трябва да мина през тези стълби. Наистина ли, ако живея тук, това е... Просто няма да искам да излизам от нас, наистина. Не знам как живеят тези хора. Впоследствие прочетох, че това се е получило, защото хората си строят къщите върху самите скали. И всъщност не разрушават скалите, а използват с техният наклон и всъщност това как те са образувани, за да могат да си построят, да кажем, имотите, къщите, съответно и стълбичките вървят съответно по самият наклон на скалата. Така че не е нещо, което се е случило нарочно, а просто по този начин не трябвало да си изграждат домовете хората, за да могат да не разрушават до толкова скалите и да използват естествените форми на природата. И тъй като съм вече на края на моето кафе, съм ви събрала няколко неща, които е хубаво да знаете преди да отидете в Сардиния, или поне аз много бих се радвала някой да ми беше казвал първоначално. На първо място, нещо, което ви казах е, че може да плащате почти навсякъде с карта, без проблем. Наистина имаше места, на които бях впечатлена, че можем да платим с карта, като на плажа, докато си купуваме плетени гривнички. На второ място имат интересни закони за опазване на природата си, може би за това са запазили толкова добре част от плажовете си, имат толкова диви красиви места, защото те наистина пазят природата си, опазват, имат много красиви дюни, между другото, ако видите някакви дюни в Алгеро, плажа имаше такива, имаше и табели, че е забранено да се качвате по тях, просто не го правете, защото като нищо да ви лепнат някоя глоба, така че ако видите дюна, добре, мисля, че е дюна, не се качвайте, просто не го правете, снимайте си ги отдолу, радвайте им се, защото аз бях прочела първоначално колко много си опазват природата, но някакси при паркирането ни не сметах, че това е природа и явно е било. Така че да, просто
Просто внимавайте. Включително на някои плажове, тези, които предварително трябва да си резервирате и по-популярни, ако искате да отидете, това да допускат до определен брой хора на ден, нали, цялата резервация е с цел те да не си пренаселват плажовете. Знам, че има един инцидент, който е станал назад във времето с пожар на плажа, така че те взимат сериозни мерки спрямо това туристите да не застрашават тяхната природа и плажове. Ето, ако ще си наемате кола, уверете се, че имате кредитна карта. Защото бях гледала видеа преди това на хора, които просто не им дават кола, ако нямат кредитна карта, защото предварително вие може да си я запазите колата, няма проблем. Но на място вие трябва да си платите с кредитна карта, а не с дебитна карта и това наистина е доста голям проблем, ако не четете малките букви, ако никъде не сте го срещали това предварително. Ние нямахме такъв проблем, нямахме никакъв проблем с наемането на кола, но това беше един от най-често срещаните проблеми, за които аз бях чела, гледала видеа и хора просто се оплакват. Така че отидете, изкарайте си кредитна карта, изкарайте си кредитна, не дебитна карта, за да сте сигурни, че няма да имате никакви проблеми с наемането на кола. Четвърто, не подценявайте жегата, наистина, особено ако ходите юли като нас или август месец, там става доста топло и въпреки, че има някаква лека прохлада от това, че е край морето и че е остров, просто не оставайте тя да ви пази накрая, защото просто е много топло. Включително ние, докато вървяхме единия ден, само за да си стигнем до плажа, без да се намажа, бяхме изгорели. Така че слагайте си слънцезащита постоянно, пийте много вода и се пазете. Точно заради самата жега имат и така наречената в Испания сиеста, в Италия не знам как се казва, даже не знам дали изобщо има име, но си направете графика, така че между, да кажем, 2 до към 6, просто да не хапвате, защото няма много къде. Ако ще обядвате, така си направете графика, че да обядвате между 12 и 2:30, защото ресторанчетата им отварят горе-долу тогава, след това затварят за кратка почивка и отварят към 6:30, 7, 7:30 спрямо самото място. Така че те си почиват след обед. Ние нещо, което направихме е след обед да си го оставим за плаж. Точно за да не хващаме техните следобедни почивки. Включително единия ден колата показваше 40 градуса. Беше ужасно. Наистина беше много топло. Аз съм човек, който успява да издържи на топлината. И последно, отново ако ще ходите през по-топлите месеци, се подгответе за нещо, което аз никъде не срещнах, като чето гледах видеа за Сардиния, а именно цикадите. Цикадите са едни от най-шумните насекоми. Защо ви го казвам? Защото първия ден, когато отидохме на плаж края Алгеро, аз си помислих, че това са птици. Птици, които са високо на дърветата и издават някакъв по-интересен шум. Но не, всъщност ти не можеш да ги видиш, защото те живеят в кората на дърветата. Но това са едни от най-шумните насекоми, чието звук през топлите месеци може да достигне до звука, който издава един мотор. И мъжките го издават, за да привлекат женските, така че само мъжките се чуват. Но не мога да ви обясня какво представлява това като шум, защото не е нищо като пеене на птички или пък е някакъв тип жужене. Така че просто ще ви оставя да го чуете и да знаете, че колкото по-топло е, т.е. през топлите части на деня, те се чуват по-силно. Вечер почти не се чуват, когато стане по-хладно, но да бъдете подготвени, че има нещо такова, да не се притеснявате. Безобидни са за хората, доколкото прочетох, не хапят и в повечето случаи даже не можете да ги видите, защото животът им е доста кратък и по-голямата част от него го прекарват горе високо на дърветата. Така че това е от мен. Просто чуйте цикадите и до скоро. Чувки! Бай-бай!